Предаваме на живо ли? Да. Какво предаваме? Да го закачаме там да ни снимем. Айде. На лайф. На ливе, както вика моето Ане. Така. Как беше он? Не така. Така. Я да им дали се... Виждаш се. Идеално си. Чакай сега да направим едно кръгче, да видят хората къде се намираме. Ето тук. О гората. О гората. О полето. В полето. Ще си посадим дръвчета. Така. Дренки. Това да го не загубим, ще отидем задния. Сега тук правим една дупка, сядем едното. После правим там една дупка, сядем другото. Да. Едно тук, едно тук. Разстояние следва. Може би малко по-голямо. По-голямо едното е там, ще го сложим. Едното тук. Като стане голямо, ще да. голямо разстояние. Така. Тук е малко трендафили, ама сега няма да ги има. Има рози трендафили, нещо такова. Шипки за него. Шипки? Може. Така слънце, виж. Хоп, виж колко лесно са. 4 такива среда правим и е готово. Да и горе-долу то, я извади да видя колко е голямо. Не трябва да го извадим от секцията. Така, значи горе-долу колкото лопатата е дълбоко, да. Слушай, какво дълбоко да се Ето. За много време работа. Така. Садиме ябълки. Една зелена, една червена. Покажи от по-близо. Така. Една червена, една зелена ябълка. Аз се избирам червена. Добре, ти коя си избира? Те е само две. Ти коя си избира? Аз избирам червена. Добре, слънце. Хубаво. Остави ми голям избор. От едно. Сега трябва да извадим това, къде съм го отрезал. От 4-те страни. И дупката е готова. Та поне има коренища от другите растения. Ето, дупката е готова. Това отива е там. Само да го оформим. Айде, слънце. Сега трябва да го извадим от това. Направо я чупи тази пластмаса и си я вземем с нас после. Тя се почти се разпаднала. Можеш? Дай на мен да се не убиеш. Айде, дърпай го. Готово. Айде. Първи номер отиде. Така е добре, нали? Да трябва да сложим малко пръст. Ние не вземахме нищо да се бършиме. Ще сложим, ама. То аз ще ги поле. Да се измия, добре. Тогава да не го мисля. Чакай. Стой. Малко така, не? Да. Не мога да напипнеш земята. Добре е така. Дано се засъди, дай Боже. Дай Боже. Хубаво плодно здоровенце. Да. Да правим
Ресничките. Да. И соченото отвън. Знаеш как ще го направя? Е така. Ето, поливай се. Това трябва да го отрежем, че е много голямо. А? Има бе, това. С лопата ще го отрежа. То се чупи, това, ви? То е сгорело. Да, и ние ще го чупим. Каквото може. С лопатата, ето, готово. Сип. Сипе на го жали. Нема да го удавиш. Значи си пота. Аз мисля, че му е стига толкова. Това е точно толкова, колко ни трябва. Не знам какво животно ще го яде, ама малко да го предпази. Го предпази, да. Така. Така. Я пусни се. Право. Добре. То само ще се изправи, не бой се. Така. Еми другото е там някъде. Малко ми полей само да се измия. Лекичко. Готово. Така. Това бокоти си ги вземем с нас. Това ще го турим на другото дърво. То е достатъчно дълго. Или иска да отрежем много? Добре. Ще разберем като го сложим. Така, сега тази беше зелената, така ли? Да. Да го оставим или си се вижда далече? Тук ще го сложим. Хубаво. Тази е зелената, да помните. Е, тази тук е зелената. Да. Като почне когато това беше мучиран. Ето ли дистанционното. Ето го дистанционното. Сега сме малко по-насам. Ето тук викам. Ето тук некъде. Тук има 2 метра от другото достатъчно. Ето камионки ще го повърна. От тук е пътечка. Не знам. Може. Всичко може. Моля погледнеш отзад дали не снима или не снима. Не е чак толкова високо. Снима я. Снима, да. Оп, какво се мъчиш да направиш? Така, да снима по. Е така ме снима тук, ама ще копаме тук. Аз мога да върта от тук. Не го въртиш тук. Ама аз съм ето тук. Ама не си го. Така ли? Така добре? Трябва да го въртна без тебе. Добре. Добре. Хубаво. Тук сега решим. Така. Да махнем тия клечки да не ми пречат. Ето тук те. Тега да махнем тия будили тук да не ми пречат. Къде има коренището това? Искам да манем. Ама е капина. А може и шипка да не. Моля, свободен.
Като нищо. Така. Сега е тук купаем, не? Да. Добре, че ме капочват, това се купае. Да. Малко е глинест, ама ще се стане. Ще чудите какво правим? Копам дупка. Нема да копам, не ще копам. Дръвчета ще копам. Още не. Тук си взема после земя да сложим. Дай другата саксия сега. Колега ме взимали по-голямо дърво, да се копа по-голяма дупка. Това дърпай нагоре сам. Ще, ето. Ще. Е така. Това не е лесно. Така, добре ли? Я пусни. От тази страна малко. Така. От тази страна малко. Така. Ох, това е боцка, бе. Това е... Не знам. Прилича на нещо боцкаво. Да ми мисля, че е добре така. Какво ще кажа? Абе, това ме боцка, бе. Бегат. Сега ще го отрежа с лопата, ама сега. Да, искам да използвам земята като е лопата. Сега вместо него да не отрежем ябълката. И те така, дами и господа. Да, така. Така е хубаво да намачкам това да се... Да не забравиш да оставиш малко с ми ръцете. Няма ли да ми оставиш? Или няма да забравиш? Айде бе. Да отрежа малко тук на тревата да сложи като. Това си беше тук на дупката. Опа, това не ми трябва. Да се фане пак. Такава е повелята. Всеки човек трябва да сади едно дърво през живота си поне. Да, поне. Минимум. Ще му сложа. Виж кой вика баба и дедо. Има, май вика поне 5 лопати, що са ги поваляме. Защото па и ние да си имаме една. Моето се щупика да имах. Ти как чувстваш много мен? Ох!
Не, фанах на нещо боцкаво. Фанах. Да. Не, ти ще работиш, аз ще гледам. Ще ми се, нали? Добре. Сега. Полей малко тук. Върху опацата, лекенко. Да бъде измия. Стига. Чисто нова е. Да си я пазиме, но с едно на изложение ще ходим, докато е нова така. После ще полей лекенко. Айде като. Ще турим пак колата да ми цапа седалките. Готово. Чакай да сложа това добре. Е така. Та пътка тук да се развива малко. Забудох го малко надолу. Айде, дай Боже, да се фанат. Едно тук, едно там. Да. Това е зелено, това е червено. Да, така, това е твоето тук. Зеленото към града, червеното към гората. Аз ще ги запомням, нали? Аз няма го запомня, ти се старай да ги помниш. Боб. Само поседиме малко преди тръгване. Значи си седнем на лопатата, защото съм тарикат. Е на това. На чантата, на кой се. Само че не тук върху трънката. Чакай малко да бутнем тази трънка. Тя е съхнала. Да те бутнах. Ето тук му да седнеш, мадмуазел. Какво прави? Ако искаш това го въртиш, трябва леко да го охлабиш. Добре. Ето тук. Добре. И малко, не малко да го наклоним надолу. Е така. Така. Седи сега да почетем доброто дело. Това ти бърка ушите. Да. Тази твоята ябълка червената. Опа! Как ще я кръстиш? Червената ябълка. Аз си намерих седалка. Червеният диамант. Аз си намерих мека да седалка, да. Обаче издиша. Издиша. Малко ще съм на земята. Нищо. Искаш ли фанта или искаш вода? Нищо не съм за мен. Малко да релаксира. Което е дистанционното. Червената перла. Да. Намерих го. Твой телефон в тебе ли? Твой телефон в тебе ли? Да. Може да видиш как се виждаме. Едно кръгче да направи камерата. Малко се. Ще го бърте малко. Да, нагласи го малко. Сега ще направя едно кръгче.
Да, малко са закъснени. Добре ли? Аз много не гас. Ще направя едно кръща. Да, малко са закъснени. Екстра сме. Къде отивам? Да се унем едно мусайбе. Спирам го. Ти трябва да пъти твоя телефон. Не, на твоя телефон спирам. Моя нека се снима. Тук сега ден ще е слънчево, виж? Още от изгрев като да върти, чак до залез. Сега ден ще ги грее слънцето. Внимай, там има отливо до тебе. Това мисля, че са малини доста. Не са капини баш. Капините му е зелено това. Нещо не мога да не тук. Може рози да са, не знам, но не прилича на роза. Това листо не е на роза. Това са капини, Данил. Капини, що са червени това? Ако са капини, това са капини отзаде, виж? Има и червени тук. Такъв модел. Добре. Ние си идваме, аз го потиснем, ако се развият капини, да ги подрежем. Да имаме ножицата такава. Имаме нож. Да хубаво се корените с корена. Тук има много капини, там хора корени. Като се развият, Дано да се фанат. но хубавото е, че като се роди, виж слънцето ги от една страна е природа. Мънчите като развият, но припазват се. Лятно време повече от слънце. Няма да пази сенка. Тук си им е добре. Те сега трябва да цъфнат. И че има път. Една, две, три. Трябва да цъфнат. Ту дръпнат малко нагоре, ще му дрежем горните клони, да се разлиства настрани. Не да отде нагоре. Ти знаеш, че може да се радица на един корен да върви круша и ябълка. От са близки. Да. For those who speak English, we planting the apple trees. Look, two airplanes. Jet fighters. Видели ги? Там под слънце са точно. Къде го турихте? Загубих ли го вече? Не е тук. One red apple is here. The other one is there. Посече там, да видят хората. Къде е другото дръвче.
This is golden delicious. This is Koch. Koch. I forgot the name of it. Golden delicious Koch. Koch. It is the labels. Cox. Mao's dom. Whatever. Това е латинското наименование. Мао's дом. И другото ли е Мао's дом? Или е различно? Това е Мао's доместика. Мао's демек е ябълка, а другото е името на сорта. Доместика значи домашно. Така се го превежда, може да не значи това. Пише, че църквата прилна. Да. Другия мешица. Тази. Това пише Produces tasty apples. Self-pollinating. Само се опрашва. Winter heart. Меки държа на студ. High fruit production. Easy gardening. We choose perfect plants for our purpose. Fruit style. Окей. Маус доместика е моето. Твоето е Маус нещо друго си. Може да си дема? Януари, февруари се подряза, септември се яде. More than 125 years fruit experience. Окей. Пише да го полеси, да го извадиш по-лесно от сърцията. Ама ние да ги извадиш. Добре. Маус доместика и Маус дом. Дом като къща. Това е червено така. Може от бърсах. От това е червен пипер. Паприка. Браво на нас. Такова ли искаш? Така се знае. За мен това е строго. И вода си ми купила. Много тя газирана вече. Газирана не. Аз много да обичам газирана, но ще се направим, че обичам. Не знам, че ми вода. Не, вода специално. Sparkling water. Нали така пише? Drinking water carbonated. Това карбонат е същото. Carbonated? Да. Газирана. Сода. Некой се движи некъде. По пътя най-вероятно. Докато китайците напредват в електрониката, Европа износи капачка и те бъркат в окото, като пише. Така ли беше? Видиме ли се и двамата? Но ти шпионираш още. Не е лоша. Ама има една с вкус, тя не ми хареса. Чиста вода предпочитам. Това е чиста май, нали? Има със вкус на ягода и лимон. Но с всекакви вкус има. От цветители, вкусители, всеки лена. Имаме и десерт, сладки пуканки. Не, тия са солени. Тия са солени, не са десерт. Сладките са... Некой ги изяде вчера. Не мога да се запра. Правиме си пикник на 1 километър от къщи. Има ли 1 километър?
Поправа ли приблизително? Няма да издръбняваме. Ай, ги самолете, виж, къде отидете, на там, виж, къде ти соча. Тай. Няма къде фърчат, все над града фърчат. По толкова им кефи да фърчат на този бич, не знам. Той да върти над полето, да не дига шум. Да се виждат. Не знам дали право не сме ги засадили. Ама те си сами се ориентират на къде да растат. Няма да ги вадим втори път. Ако живее, то живее. Ако да, купим други. Ние не сме ги махнали пръста от корените. Така че сега си усъксията, само че сега са на волята на природата. Той там си беха отвън, къде беха вътре от парника. И там беха отвън. И ти вчера си притеснява, че им ги скара отвън. Там къде беха? Отвътре ли беха? Няма ли викам да ми студена жинка? Няма ли ме студена? И това помисли, че ги съм градинка. Вика, искаш ли да ги съм да ги нося у вас? Не да ги съм. Не ги садим. Може да засадим едно по-голямо, там къде е храста на гъла, отпреда. Храста. Храста, че го изкоренеш, ще засадим едно по-голямо дръжче. Харесва ми храста, бе. Но какво се харесва? През тези месеци после само прави бокуци. И да има място. Няма бокуци. Никога полза от него няма. Той не прави бокуци, не знам да това. Но като съвсем много бял. Да. Харесва ми. Няма къде друго да засада. Ако засада там, къде е пеката, ще засенча прозореца и... Може да го подкастриш. Може, ама... Не знам, нема се занимавам с храста. Нема садим у нас дървета. Защото не се знае колко време ще живеем. Какъв е смисъл да влагам? Пък и сърденето не е това. Телефона ми е там. Не може да си купиш кана сега. После като си тръгнем ще си купиш кана. Кана с филтър. Слънце чипя, да се оливаш. Как го правиш? Пукам ти вчера соля. Пукам ти. Тук има и пуканки. Пукани. Аз изтървах сега. Не се брой. Пукам се. На мен не искам да пукам се. Поне няма да се лепчо съм с това. Вчера с какво се лепчо съм? Май една маслина ми падна на паня. Не съм извадила слушално. Това не знам какво е дървото сега. Или е джанка, или някого, което не е плодно. Ама гледам, че цялото в това. Цялото в такова. Или някакъв вид черешен. Цялото в пъпки. Ще цъфне хубаво това дърво. Е това там, къде е нъргала. Не мога да се обърна. Не може, сега да това ти го сочи. Това ще го покажа. Тъй капирите ще цъпне, всичко ще цъпне. Да, ако бехме. Виж, един се връща, виж, горе къде върви. Това е на по-високо. Другия сигурно пред него или зад него не мога да но това го фиксирах. Това не е ли птица? Не, там не е птица. Това е много бърза птица трябва да е. Там, виж го. Той сега прави за война там.
Другия не го виждам. Ние пред него, ние зад него. Он го е свалил и паднал. Беха двойка, па те може да са и други, не знам. Тук наоколо много летища имат бойни. Слушай ли? Как така случва? Резко свърши. Била гладна ли зад? Що не кажеш? Втори ти черпим една пържол. Бода ли се? Имам ще един трън. На гората сме. От това. Това да не е спрял само. Не. Или ти да го спрял? Да съм го спрял. Мога да е спрял. Музика не сме спускали, къве. Защо ще е спряла? Мамка му. Не предава, но? Не предава. Предава. Това на живо ли се? Да, нали? Good. Трябва да помахам сега на камерата. От на живо. И помахах преди малко. Може вече да си го изтърва. Би трябва да се чува от микрофона сега. Ще го увелича да се чуеш. Ще го увелича да се чуеш. Да, от микрофона е това. Да, от микрофона е това. Защото от телефона е далече от нас и няма толкова ясно се чуе. Защото от телефона е далече от нас и няма толкова ясно се чуе. Микрофония ли се чуе? Злато това да цикля? Микрофония ли се чуе? Говориш ли му? Мило е, бе, така. Нарича го. Му говориш хубави нежни думи и то ще порасне и дава хубави плодове. Много реколта, много ябълки, храни се книжките и ние ще да наберем. Да остане, да не остане. Важно да има тук да природата. А да, къде е галиче червената, така ли? Да, та е моя. Но моето са няма ли? Да не стане нещо. Какво ще стане? Не знам. Тя ще стане. Защото тук сме си много. А това виж как търчи. Кое търчи? Това ще го коцна с лопатата и няма да стърчи. Ако са вкъщи, ще ги заградим с камъчета, така, ама сега да не се личат. Да. Това има седи урасли се. Малко ме притеснява това, че се личи. Ако мине някаква пътеката, това ще се личи, нищо да Ми личи се. Но тя пътеката е там тя. Тук няма кой да дойде. Няма кой да дойде. Тук евентуално, ако го взема да строят нещо, тогава ще ги съсипат.
То тук е мало по-сура, къде там, нека по-нататък. Ама, да си покажа. Къде ти е Google мапа? В папката в Google. Да, намерих го. Там да го сложа на сателит, ще покажа. Виж къде сме ние сега. Бега, бе. Ето тук виж. Имало нещо, да. Тук нещо са строили, обаче са отказали. И те така те. Малко не ти идва тук. Много вкусно така ще да Какво ще е вкусно да си правим църпара, ама? Да. Тук не мога да палим, огън ще запалим. Запалим гората, за да не сихли. Преди много класно. Под дома от вода, като си го изчистим. Сложим много газибо. Газибо. Какво е това газибо, бе? Това бе шатра, кажи на български. Газебо. Да, бе, какво е това газибо, бе? Шатра? Сложим. Педестрен. Няма съвсем на български слово. Няма това. Какво? Това ходилно да го премерим малко, да видим размерите и да видим там. Да, да. Какво това? Аз като го отворя, не ми кажа това. Не ми харесва. Кое? Но е по-хубаво. Ходилниците да я гледах. Не ми харесва. Вътре нямат достатъчно шелфове, няма достатъчно разчета. Мое има. Добре. Не е задължително да купим някой там. Има магазин на втора употреба да електроуреди колко искаш. В Фейсбука също има. Отвори маркетплейс да видиш колко ходилник се продава. Въпросът е, че трябва да го премерим. Нека да ми кажа размера, защото трябва да влиза там. Трябва да е 80 см висок или 85. Не, 85 е плота. Но тия може да са 90 на щека. Не трябва да е много широк, за да може да се минава там. Те за горе до един размер всички. Ведно с него по-висок има секунди. 55-60 см толкова са широки. Широчина. Обаче ще изпунки накрая. Ама слънце, там къде е твоя ходилник, то няма шкаф над него. Над него няма. И тогава го значи колко е висок. Да, ма, нали го Там имаше ония къде отвънка беше там. Това е на колко е широк, не колко е висок. И колко е висок ще влиза под плота. Но той нали няма плот над него. Или влиза малко под плота. Плота влиза, как да няма плот над него. Не плот над него, влиза под плота и отделно малко... Малко настърчи. Да. Добре. Ох, изпих си фантата без диска. Резко. Съвсем умишлено. Та туба я свърлям, за да не подгъза, защото ще наприх на гъс. Вплесках я цялата. Но това не става талаш вече. Става вече. Много потвърди. Да там на възчата. Но тук ги си пица, ще си ги намеря. Това не е буклук, това е храна. И черпим пуканки. Helikopter. Некъде парполи. Леки отъкли си дънките, не може. Тя ще имаш едно трънче.
Иде право към нас. Поискаш се? Ръка ли е? Опа! Това е медицинска хеликоптер. Да. Некой втасал в избич. Слънце, загубих си дистанционно. Не съм, ето. Жълтия хеликоптер некъде каца. Къде ще кацне? Обикаля. Тук мога кацне, ама няма файда тук да кацне. Не мога. Направи едно кръгче, да не види и бега към Кингслин. Не може толкова да го направи. Още едно кръгче направи. Ще каца некъде тук наблизо. Некой е втасал. Къде ще кацне? Еми, стават и такива работи. Слънце, спирам го това.